Моите срещи с извънземното. През 1973 година, през лятото, приблизително определен времето, в средата на август, заедно с моя братовчет Петър, с когото бяхме млади, но много опитни ловци, се намирахме в района на западната българска граница, някъде между селата Горановци и Полетинци. Мястото, което ние наричахме наше ловно поле, беше на около 2-3 километра по въздушна линия от сръбската граница, в една територия, която бих нарекал много непристъпна, живописна, обрасла с ниска растителност в по-горните така хълмове, вече преминаваща в Борова гора. В подножието на нашия терен се намираше река Драговищица, която по това време беше доста пълноводна за летните условия, в които се намирахме. Имахме една стара селска къща, която беше полуразрушена, но я стегнахме, дори направихме и около 2 км път до нея. С лека кола не можеше да се достигне до къщата, тъй като по разбираеми причини теренът не позволяваше. Няма да забравя това лято. Живяхме почти цялото лято там, с кирки и лопати, с въжета. Сваляхме камъни, правихме бряг на една магарешка пътека, копахме, разширявахме пътеката и я направихме почти истински път. През свободното време, докато не работихме по къщата и по пътя, се занимавахме с ловните ни така страсти. Една нощ излязохме да дебнем за дивеч в Боровата гора, където нямаше нещо особено, освен диви гълъби, които ни плашеха от време на време, тъй като от нашите стъпки те излитаха на ята от боровете и се създаваше една такава призрачна, да я нарека, обстановка. Една нощ, за която разказвам, седнахме на една полянка с него да почиваме и си заприказвахме. И видяхме нещо, което ме смути. Видяхме две очи в храсталаците, втренчени в нас, на нивото на горе-долу човешки ръст, но поради обраслата така растителност не се виждаше тяло, само две очи като все едно фенерчета. Посочих му с пръст, спряхме да разговаряме, той видя очите, така ги наричам, две точки в храсталаците, светещи. Той се обърна към мене. През това време аз заредих, всъщност дръпнах предпазителя на ловната ми пушка и от лекия звук, който беше метален звук, изведнъж очите изчезнаха. Причелих се към мястото, но Петър, братовчет ми, ме спря и ми направи знак да заобиколя отстрани. А всъщност беше тъмна нощ, но имаше и луна. И през облаците, когато луната огряваше, се виждаше на 10-15 метра пред нас, като осветено пространство.
Но историята приключи до тук. Приврахме се в къщурката ни и се гледахме в очите, запалихме си печката, наляхме си по една чаша ракийка и започнахме да си разказваме впечатленията, кой какво е видял, кой какво е усетил. Когато аз му казах къде ми се спря погледа, обясних му, че на височина, колкото човешки ръст, не повече. Метър и 70 и 80, там го определих. Петър ме попита нещо друго, усети ли? Аз казвам, не, нищо, само светлинките. Той ми казва, знаеш ли, казва, че на мен все едно ме блъсна, казва, някаква вълна и косата ми се изправи. Аз се засмях и му казах, викам, брате, косата ти се изправила от страх, не от нещо друго, никаква вълна не е имало. Я да пинем по още една ракийка и да лягаме. И така, мина тази сцена, но я запомнихме. Минаха още няколко дни и вече нашата ваканция, свободното ни време, приключи. Стегнахме си багажа и тръгнахме да се прибираме пеша. Имахме раници, пълни с различните ловни инструменти, да ги нарека, и пособия. Разглобихме си пушките, сложихме си ги в калъфи, сложихме ги в раниците на гърба и тръгнахме към град Кюстендил, който се намираше на около 20, може би 22-3 км от мястото, за което говоря. Но понеже сме големи любители на дивата природа и на приключенията, нашето пътуване пеш до града, където имахме къща, баба и дядо, нашето пътуване не беше обичайно. Ние не пътувахме през деня. Ние се движихме през нощта, защото той беше, братовчет ми Петър, беше законен и редовен ловец. Но аз не бях. И като размислявахме, за да се избегне евентуална среща с хора, в най-лошия случай с горски служители или с полиция, тогава наричана милиция, така решихме да се придвижваме и по долината на реката да хванем пътеките, да стигнем до железопътната линия и оттам евентуално вече по асфалтовия път да се приберем при нашите баба и дядо. И така, в ранната, така свечеряваща се обстановка, ранната част на нощта, тръгнахме по нашите познати ловни пътеки. Спускане, не изкачване. Ние сме на високата точка и се спускаме към ниската точка, т.е. от планината към полето. Петър ми загадна, че тоя път, по който вървим, е твърде обиколен. Имало по-преки дерета, които той познавал, да минем оттам. Добре, съгласих се и в една местност, която местните хора наричат Зли дол. Зли дол на мен ми беше непознато място и така звучеше малко и страховито, определено казано. И в тази ситуация аз бях доста на штрек. А Петър беше пред мен.
познавайки всичко, все едно, че се движи посред бял ден. Вървяхме и аз се оглеждах наоколо и му казвам: Петре, абе, къде се намираме? Какво се случи? Изчезнаха и дърветата, изчезнаха и храстите, само трева и камъни, а даже и не е естествена природата. Той се смееше и вика: Пламка, не бой се, бе, това е лунен пейзаж, това се нарича Зли дол, а аз го наричам Червения каньон. Е, да, и тогава забелязах, че земята, камъните, скалите имаха червеникъв цвят. Понеже аз бях вече студент първи курс в исторически факултет на Софийския университет, бях любопитно момче, разбирах от много неща. Дори съм се занимавал и с геология, по-късно с археология, така че на мен бяха известни тези цветове на земята. И му казах, че това ми прилича на медна или желязна руда, или то не е руда, по-скоро такава е скалната маса и основа, съдържаща мед или желязо. Така, да речем, бил съм прав. Обяснение намерих. Имахме китайски фенери, дълги по 30-40 см. И светеха далеч и много силно. И за да се запази все пак нашата полулегална, така да се каже, форма на движение, попитах го Петър дали да не е светна. И той само ми каза: не дей. Тук е голо мястото, ако светнеш с фенера, отсякъде ще се види, а не знаеш какво има наблизо, има ли хора, няма ли. И така в тази пустош, наречена от него Червения каньон, в един момент аз се уморих и го помолих: към дай да намерим подходящо място да поседнем малко да почина. Той ми казва: айде още малко, на 200-300 метра, казва, има едно изворче, което той го определи като пулсиращо изворче. То си има научни терминологии, които определят този тип извор на вода. И так му вика: там ще пиеме от изворчето и ще поседнем. И така, след още 5 минути ходене, наближихме и видях една приказна гледка. Вървейки с този лунен пейзаж буквално, пред една грамадна скала, може би колкото жилищен блок да определя, колкото 3-4 етажен жилищен блок, в основата на скалата имаше образувано едно малко езерце, много интересно, много чисто, хубаво, наоколо тревичка. Езерцето беше с размер колкото една стая, да речем. Да речем 3 на 4 метра. И аз много се зарадвах, защото все пак топла августовска нощ, малко бяхме поизпотени. И му казах, так му викам, ще се поразхладиме тук. И свалихме раниците, сложихме ги на тревата, поседнахме. Аз тръгнах да се наведа, да се наплискам и гледах в водата, понеже беше изгряла и луната. Нямаше нужда от прожекторите, нямаше нужда от осветление. И на лунната светлина много ме впечатли как на 10 см от носа ми беше водното огледало и в водата се появяваха тревички, мехурчета, много интересно. И така, и аз чаках да избълбука така изворната вода, да видя това чудо.
И погледът ми, както шареше в езерцето, изведнъж в основата на скалата видях две огромни стъпала, човешки стъпала. Повдигнах нагоре поглед и замръзнах. Започнах да си вдигам главата постепенно, постепенно, постепенно и онемявах. Съществото, за което говоря, започвайки отдолу, може би ме подлъгал ракурса, от който се спира моя поглед отдолу нагоре. Все пак перспективата се измества, но докато не си изкълчих врата, не се спря. Човешко същество с човешка форма. Два крака, торс, тяло. Стигнах до главата. Глава всъщност нямаше. Имаше нещо като качулка вместо глава и в нея нищо. Празно, нищо. Дръпнах се назад и така, пълзейки назад към Петър, който по това време въобще не ми обръщаше внимание, защото беше захапал нещо да яде, и се обърнах, пипнах го и му посочих към видението, да не го наричам същество, не мога да определя. И му посочих, Петър ме хвана за ръката силно, и двамата мълчахме, мълчахме и гледахме. В този момент на мен ми хрумна, и не ме разбирайте, че съм лош човек, но раницата ми беше точно зад мен, зад гърба ми. Напипах пушката, извадих я леко, но тя беше в кълъв с чип. И започнах леко да отварям чипа. И в този момент, когато вече напипах, а тя е на две части разглобена, и те двете части се допират една до друга, хванах и я извадих от кълъфа внимателно и тръгнах лекичко да сглобя. И ако разбирате от ловно оръжие, цевите и приклада се разделят. И има една хватка, при която се образува захващането на оръжието и с штракване, което е неминуемо, не може да не се изпълни, и се появява металният звук, штрак-штрак. И в този момент видях, че това същество вече за мен, защото ако беше стоящо и немърдащо до този момент, щях да го определя като видение. Но когато си сглобих пушката и когато се чуха тия штрак-штрак звуци, съществото се разтвориха леко краката, вдигна се едната ръка към посока на главата и видях ръка с голям размер. Длан, голям размер. И пръст, който се долепи до все едно устата. С знак или тихо. Това беше знакът, който означаваше посланието на това, айде пак ще го нарека, видение. До тук, в следващия момент, Петър реши, аз го усетих как се отдели от гърба ми, от лявата ми страна беше той, и как се, а го познавах, че той тръгна ли да леко да се изтегля като змия, това значи, че вече е в бойна ситуация. И тогава вече насочих пушката към съществото. Следващото нещо, което трябваше да направя, е не само да я разглобя, а отново вече да я пречупя, да сложа патрони. Това е дълга процедура. Да я штракна отново и тогава вече да стрелям. А патроните винаги са били на... Нали имахме ловни колани, които
гилзите се нареждат на кръста и знаеш откъде са тежките патрони, откъде са леките, откъде са за мечки, диви прасета, откъде са за зайци, катерици. Отдясно ми бяха 13-те нули и бренекетата и механично извадих от патрондаша, сложих вътре и так му да заредя. И в този момент се чу. Не. Не се чу. Но в този момент се появи нещо като мъгла и замириса на сяра. После сме коментирали с него на какво е замирисало. Той казва, не изгоряла гума. Аз имам добро воня. Аз му казах, не, на сяра, както са басейните на минералната баня в Кюстендил. Ако някой е ходил, още от тротуара по край басейна се вдига пара на минералната вода и мирише на сяр. Така и на мен ми се стори. И в този момент видяхме как съществото се издигна вертикално нагоре. Чу се дори и пляскането на водата и по край скалата се издигна бавно. Гледахме и не вярвахме на очите си. И нищо. Нито ни навреди, нито пък ние на него. И така, седяхме около минута-две, мълчахме и вече като мина сцената, започнахме да говорим. И на мен сърцето ми така биеше, че не можех да говоря. И горе-долу нашите реплики бяха така. Брат ми, добре ли си? Видя ли нещо? Аз му викам, добре, видях, нали аз те ти го показах. Не. Това или е видение, нито сме пияни, нито сме пили нещо, нито имаме някакво основание. Двама сме. Да кажеш, че съм бил сам, е друго. Но и двамата сме преживяли едно и също нещо. Устипахме се, пляскахме се по бузите, да видим дали сме в реакции. Всичко нормално. И аз много се ядосех и той почва да ми се присмива. Ех, пламка, бе. Ти нещо ме подведе. Нещо, фантазията ти много работи. И аз викам, така ли? Айде, ела сега, брат ми, с мене. Станахме и поне ние сме на единия бряг на езерцето. Скалата е на 4 метра от нас, където е съществото. И аз му казах, айде, брат ми, сега дай. Извадих си китайския прожектор, светнах в езерцето и пак онемяхме. Точно където бяха краката на съществото, бяха останали в езерцето. Вътре имаше смачкана тревичка, пясък, бяха останали два отпечатъка. Горе-долу с размер на човешки стъпала, но с размер около 40-50 сантиметра. 50 сантиметра стъпало, всеки математик или физик или така опитен човек може да си представи върху стъпало 50 см каква фигура и каква тежест може да се постави. И така, започнахме да светиме вътре, как се казва, извора си бълбукаше през 5 минути, появяваше се една водна гъба от дъното и се разтваряше на повърхността красиво като гледка. Седяхме повече от половин, повече от един час там. Обследвахме нещата, гледахме в скалата, светехме, има ли някакви следи.
И седнахме да коментираме пак кой какво е видял. Но понеже в тези години нямахме фотоапарати или мобилни телефони да снимаме, това е което сме видяли и останало в нашите умове. И до сега това е, няма друго доказателство. Да кажеш, докажи или дай снимки, някакво веществено доказателство, съжалявам, това беше историята. И какво сме видели? Започнахме си, разказваме кой какво е видял. Аз му казах какво е моето впечатление. Тоест, ако го определиме като човек, то би трябвало да има дрехи върху него или плът, тяло, кожа, нещо, което познаваме в нашата природа. А аз го определих като същество. Първо започвам от краката, там където съм видял. Стъпалата, краката, тялото представляваха едно цяло, няма дрехи, няма кожа, цветът е мръсно, тъмно, сиво към черно. Цялото това същество беше цялото такова, тъмно, сиво, черно. Само едната разлика, значи било е по-скоро тъмно-сиво, защото дупката на лицето, вместо лице, на качулката, така я определям като качулк, беше чисто черно. Значи този отвор или заместителна глава беше напълно черен цвят, а останалата част от качулката до стъпалата тъмно-сиво на цвят. Като материя приличаше на жаба, на жабешка кожа. Значи, ние познаваме дивите животни, какво ли не сме виждали, от пълзящи до летящи и ядящи животини. Но формата на повърхността на това тяло беше не гладка, а като на жаба, леко-леко набраздена, такава неприятна за гледка. Днес, ако го сравниме с неопренов костюм, да рече, за леководолази, не е и такова, защото те са от гладка материя, неопрените. Това си беше нещо много релефно, много видимо. Осезаемо. Е, вярно, при тая оскъдна лунна светлина може и да има някаква халюцинация, но неговият разказ абсолютно дублираше и моите впечатления. И понеже в тези години ние не бяхме въобще запознати с понятието извънземни или такива необясними феноменални явления, знаете, това е годината 1973-та, разцветът на социализма в България, където ако някой се похвали, че е имало някакви публикации или телевизия или някаква информация за извънземни, извинявам се, ще те вкарат в първата психиатрия и няма да излезеш оттам. Въпросът беше съвсем от порядъка на среща с неизвестното. Ние сме ловци. Мен не ме е страх нито от вълци, нито от мечки, нито от каквито да е... Абе, изроди. Петър си слагаше змии на врата, например, когато сме слизали до реката да се къпем или... Там пък е поне дива природа и е пълно с влечуги. Той ги разбираше, коя е отровна, коя не е. И играли сме си с животните в природа. И така, стегнахме си багажа, решихме да продължим нашия път, погледнахме си часовниците и отново онемяхме. Ако примерно сме дошли на това място към... Знаете, че лятото нощта пада към 10 часа, да речем, вечерта.
Погледнахме си часовниците и онемяхме отново, защото часът беше 3. 3 през нощта. А знаете, че в 3 има една реплика в Кюстендилско, че най-тъмно е преди разсъмване. И действително, така беше. Продължихме да се спускаме и след около вече един час ходене, достигнахме до първото населено място, до село Горановци. Преминахме оттам по край реката през нашите познати пътеки и така, продължавайки изгревани завари, вече твърде уморени на Кюстендилското поле, на равното, където видяхме една голяма, хубава купа, сено. Сено около 4-5 метра нахвърлено насред полето и сутрин е малко хладно и решихме да поспиме малко в тая купа сено. Направихме си леговище, легнахме и заспахме. И може би сме спали 2-3 часа, но слънцето изгря, събудихме се, чухме някакви хора да говорят, подминаха ни и айде, използвахме момента да продължим нашия път. И така, имаше още едно голямо приключение. Петър ми каза, абе, знаеш ли, Пламка, че има влак за Кюстендил, можем ли вика да дадем малко по-бърз ход и да стигнем до гара Раждавица, откъдето да се качим на влака. Значи аз не съм равен физически на него. Той е човек 2 метра висок, с много голям опит и с много голяма енергия. Той беше в националния отбор на България по гребане. Беше голям спортист. Участник в няколко световни първенства. Но да не му правя реклама. Не можех да вървя с неговата бързина или темпо и почнах да изоставам. Аз усещах, че физически отпадам. И наближихме, може би, на около километър от... Дай 2 километра от гарата. Има един прелез с бариери между гара Раждавица и село Стенско. И на този прелез аз му казах, Петре, повече не мога, до тук са ми силите и това е. Той ме разбра. Седнахме покрай бариерата и в този момент бързият влак от София за Кюстендил чухме как се отлепва от гара Раждавица и тръгва по шума, тръгва към посока Кюстендил. Тогава Петър му дойде нещо на ум и започна да ръкомаха, изправи се на железопътната линия, право срещу локомотива и започна да маха с две ръце. Машинистът му и свири с неговата там свирка. Петър дори не се дръпна от линията и чух как спирачките на влака се задействаха и влака намали и спря точно пред нас. И машиниста се показа на прозорчето. Какво става, бе, момчета, какво става? И Петър му каза, имаме спешен случай, помагай, братко, качвай ни. И машиниста нищо не каза, айде, вика, вървете отзад. И както бяхме с Петър двамата, с тежките раници, с пушки вътре, той отвори вратата на един вагон, на първия вагон, а видя, че аз не мога, хвърлихме раниците вътре във влака, повдигнаме той, защото там не е перон, а е направо от земята, има височина влак. И аз се хвърлих вътре, той се качи, влязохме, затворихме вратата, влака тръгна и влязохме в първото купе,
без да погледна въобще какво има вътре. Хора има ли, няма ли, не знам. Аз нямах сила да си кажа името. И легнах върху една седалка. Имаше две жени, може би един възрастен мъж. Те изпискаха, извикаха. Идам, какво викат, бе, на къла си? Към извинявайте, извинявайте. И влака си и замина. И какъв бил проблема? Нали имаше в старите вагони в купето, имаше и огледало. И аз като се изправих да им се извиня и да си прибера раницата, като се погледнах в огледалото, направо се оплаших. Ние не се бяхме бръснали с него може би 2 месеца. Косите ни тогава, по това време бяха, модата беше такава, не къси коси, а дълги. Като се видях, аз не можах да се познае. И прегорели от слънцето, черни, не казвам мръсни, а черни, защото ние добре си поддържахме хигиената. Там имахме на къщичката 2 кладенеца, така че винаги сме имали вода и винаги сме имали условия. Но така се случиха нещата. Стигнахме на гарата в Кюстендил, отидохме да благодариме на машиниста. А, имахме една бутилка ракия, която носихме за нашия дядо. Петър я извади от неговата раница, даде я на машиниста. Онзи се смееше, смееше. Айде, момчета, живи и здрави. И оттам не можех да продължа да хода. Нямаше таксита. По това време даже не си спомням какви бяха и колите. Я имаше 20-30 автомобила в града, я не. Така че имаше файтон на гарата, на Кюстендилската гара. Идваха 2 файтона с кон и те бяха като такси, атракция някой му казва, ама за нас беше спасително нещо. Качихме се в файтона и право на другия край на града при дядо Васил и баба Василк. Е, там вече станахме човеци. Баба ни беше много добра жена, сготвени, нахранени. А дядо ми имаше в мазето долу бъчви с вино, с ракия. Какво искате, момчета? Не, аз ще ви вода дедин на баня в града. И пак започна файтон, баня. Е, няма да ги забравя тия времена. И накрая чисти дрехи, всичко ново. И станахме хора. Прибрахме се след 2-3 дена в София и всеки по задачите. И накратко, това е историята. Някой ще ме попита, ами, кажи за размерите на съществото. Започнах да разказвам, но не завърших правилно. Това същество, според моята преценка, беше високо около 3 метра и половина. Може би да е било 4 метра. Това е. Исто повече. По-нататък вече, като студент, аз започнах да се интересувам от тази материя и навлязох в тогавашната ни информация. Идваше от съветските списания наука и техника за младежи. Там имаше нашето списание Космос. Имаше някакви други достъпни информации. И започнахме да се интересуваме за това, което исках да си обясня, каква беше тази среща. И тогава вече навлязохме в по-дълбоко познанство с необяснимото и извънземното. Разбрахме, че има 3 типа срещи на човешко същество с извънземното. Среща от първи тип, от втори тип, от трети тип. И така, от първи тип беше същество със същество. От втори тип беше същество с явление, човешко същество с извънземно или необяснимо явление. Третия тип беше
човешко същество среща с извънземен космически обект, да го речеш, или космическо средство, нещо като летяща чиния, ракета и нещо подобно. И така, нашата среща от първи род идва края на моя разказ. За мен беше и до днес будеща загадки, но днес в нашата вече нашето информационно богатство, с което разполагаме, оставам на зрителя и слушателя да си направи своите изводи. Е, благодаря ви за вниманието, до скоро и не се плашете, не се плашете.